Понеже трябва да стане абсолютно идиотско, братле, покажи операторско майсторство в този момент. Днес се чудиме. Вероятно помните тези стари класически рими от сорта на кажи отверка, сваля гащи за проверка. А има още една гюбек класика. Жица, жица, златна паница. Днес искаме да разбереме в класик микстейп номер 1 как се справят хората с римите. Господине, здравейте, добър ден! Можете ли да ми кажете 3 думи, които се римуват с жичка? Жица, жица, пълна паница. Жичка, мичка, чичка. Чичка, тичка и птичка. А какво е тичка? Това е движение. Тичка. Да. Почувствах се тъп. Можете ли да ми кажете 3 думи, които се римуват с жичка? Ток. Ток ли каза? Да. Сега ще задам въпроса и на едни истински поети. Дали се сещат за 3 думи, които се римуват с жичка? Упс! Вие сами виждате, че дори професионалистите се затрудняват да отговорят на този въпрос. Казвам се Тони и в момента търся своето щастие. Ще ми кажеш ли 3 думи, които се римуват с жичка? С жичка. По жицата, от Елин Пелини беше. Това е жичката, по жицата. Ах ти. Горичка, водичка и чешмичка. Водичка. Косичка. Косичка. Чао! Госпожо, Кажи ми, момче. 3 думи, които се римуват с жичка. Птичка. 1, И колко трябва? 3. Ох. Ах ти. Жичка, паничка. Какво печела съм? Йотов. Има ли значение? Йотов има значение, много е важно, госпожо. Вие? Йотове. Ами да. Готови ли сте? Жичка. Паничка, лъжичка, мекичка. Ето това е машина. Вие сега. Не, тя. 3 думи, които се римуват с жичка. Много сте гадни. Мартин Йорданов се казва. Да, откъде се усетил? Славчо, по принцип. Можете ли да ми кажете 3 думи, които се римуват с думата жичка? Аз не мога да говоря. Електричка. Електричка, добре. Авко Лазаров, електричка. Ти какво каза? Димитричка, мъжичка. Димитричка, да. Димитричка е яко, да. Как? Количка. Количка, да. Тревичка. Да. Още? Мушичка. Мушичка. Ти ме разбиваш. Много си готин. Да, се казвам, мерси. Чао, До, ти си номер 1, братле. Може ли ми кажеш 3 думи, които се римуват с жичка? Това е. Ичка, стреличка и жмичка. А може ли само да ми кажеш да ми преведеш това? Не съм жичкаджия. Така че ако съм жичкаджия, мога да ви кажа и 5. Господине, можете ли да ми кажете 3 думи, които се римуват с жичка? Паничка. Да. И имам работа.